Здравейте, приятели! Аз съм Лилиан и съм от България и за първи път съм в Тайланд по програмата Wellness, Detox and Relax. 7 дена са крайно недостатъчни. Това е последния ден, в който съм тук и искам да ви разкажа за Атманджай Център. Може би ще ме запитате, защо точно Атманджай избрах. Всеки един от нас се чувства много често изморен. Ние работим в стрес, живеем напрегнато и затова започнах да мисля за център, който би върнал моите сили, би подобрил здравето и, разбира се, почивката ми. Затова избрах Атманджай, защото те ми дават всичко наведнъж. Всички спортове може да спортуваме тук. Това е прекрасното място, където един прекрасен екип се грижи за вас да бъдете по-здрави, след като се информира какво е вашето здравно състояние. Детоксикиращите програми са след една пълна консултация на вашето здраве, на вашето състояние, как сте боледували, какво сте прекарали, какви са вашите оплаквания. И тогава вие се оставяте в ръцете на екипа, те ви правят една много пълна програма, всеки един час е заед с различни процедури. Аз от началото нямах идея какви са тези процедури, но те работят. Те работят. Така че аз си мисля, че това е прекрасният начин да направиш детоксикация, да бъдеш по-здрав, да починеш и да видиш прекрасна култура и прекрасни хора. Искам да ви кажа какво се случи с мен. Пия прекрасен чай. Това, което стана с мен, е нещо като чудо. Аз вече нямам храносмилателни проблеми. Разделих се с ниското кръвно. Сега кръвното ми е нормално. Чувствам се прекрасно. Чувствам се енергизирана, много силна и готова за нови начинания. Това ми даде Атманджай. Всяка сутрин ние започваме с йога, след това са процедурите и след това се чувстваш сякаш се раждаш отново. Лек, подвижен, без токсини, което е прекрасно. Забелязах веднага по лицето си, че нямам нужда от лифтинг, оттоците изчезнаха. Разбира се, всеки знае, когато направи детоксикация, че това е възможно. Но когато някой друг се грижи за теб и непрекъснато те обгрижва, това е още по-хубаво. До сега ви разказвах за здравето и как ние подобряваме здравето си, а сега искам да ви кажа какво се случи с моето тяло след програмата. Програмата ми беше къса, има възможност да се направи по-дълга, но дори за 7 дни, мили девойки и жени, аз загубих своите 4 кг. Само за 7 дни 4 кг. Аз се чувствам прекрасно. При това няма глад. Ние се храним непрекъснато. Ние непрекъснато сме с салати, с пресни плодове. И това е прекрасен начин да осъществим мечтите си. Какво по-хубаво от това да си в басейна, да плуваш всеки ден, да играеш йога всеки ден, да се храниш здравословно, да почиваш и да се чувстваш много по-добре. Няма нищо по-хубаво от това. На здраве! Знаете ли, приятели, защо горещо ви препоръчвам тази почивка тук? Това не е само почивка. Това е възможност да промените тялото си, да бъдете по-красиви, да бъдете по-здрави, да се насладите на всички възможности, които природата ви дава. Тук се организират за нас всички видове екскурзии. Ако искате кану, ако предпочитате рафтинг, ако искате да сте с коне, да яздите или да сърфирате, това е възможно. Всичко тук е възможно. Затова аз горещо ви препоръчвам да бъдете тук. И ако вие имате тази нужда, както аз, заповядайте.
Тук е прекрасно място да намерите приятели от цял свят. Ето, аз се сприятелих с Ками, която е толкова далеч от България. Но тя е тук по същата причина, както аз. Хай, Ками! Кам! Когато имаме общи идеи, както ние с Ками, е много хубаво, че ние сме заедно, ние споделяме и ефекта и резултатите са прекрасни. Yes, Kami? Yes. Yes. She knows better. Ако ви искате да дойдете всеки месец, ние организираме тази почивка. Запомнете моя телефонен номер 00 0888 920 440. Заповядайте!